Днес разкриваме опасната истина за най-популярните продукти в супермаркетите Lidl. Познавате рекламите, които обещават свежест и най-високо качество, подкрепени от високи оценки от Екотест или Stiftung Warentest. Но защо месото ви се свива наполовина в тигана? И защо балсамът за устни изсушава кожата ви още повече в дългосрочен план? Независимите лабораторни анализи разклащат из основи това доверие. Зад цветните опаковки се крие система за индустриална манипулация от наситени минерални въглеводороди като мощ и молх в ежедневните продукти до потенциално канцерогенни вещества като акриламид и фуран в кафето. Тук говорим за изкуствено реконструирана храна в лаборатория, оптимизирана изключително за максимална печалба. В това видео разобличаваме точно 8 централни продукта, които илюстрират тези трикове. А най-хубавата част, ако гледате до край, не само, че ще разберете кои са най-опасните капани, но ще получите и 5 златни правила за пазаруване, с които можете да се защитите веднага и да направите правилния избор на рафта без грешка. Преди да започнем, от кой град пазарувате най-често в Lidl и кои продукти досега са ви предизвиквали непоносимост или дискомфорт? Пишете ни директно в коментарите. Номер 1. Продуктите High Protein на Милбона ни свеждат директно до щанда за млечни продукти към един истински бестселър. Мнозина от вас избират тези цветни кофички, защото обещават фитнес, мускулна маса и здравословен начин на живот. Но зад този спортен образ често се крие сглобка от химикали, за да поддържат ниско съдържанието на мазнини и все пак да получат кремообразна текстура. Производителите използват модифицирано нишесте изгъстители като карагенан. Изследванията показват, че този карагенан може да увреди чувствителната чревна флора и да насърчи възпалителни процеси в храносмилателния тракт. Към това се добавят масивни количества подсладители като ацесулфам К и сукралоза, за да се компенсира липсата на захар. Вкусът на ягода тук идва по-скоро от епроветка, отколкото от полето. Не купувате здравословна фитнес закуска, а ултра преработен продукт, който може да претовари чревното ви здраве. Номер 2. Грижата за устни от Сиен ни чака точно до него, на щанда за козметика, като нов проблем. Запитвали ли сте се някога защо трябва постоянно да наносите балсама за устни и защо устните ви изобщо не издържат без него? Това не е съвпадение, а химията на ефекта на пристрастяване. Независимите тестове, проведени от Екотест, показват, че класическите балсами Сиен се базират на минерални масла като парафин. Те се наслагват като пластмасово фолио върху кожата и блокират нейната естествена регулация. Още по-сериозен е рискът от ароматни въглеводороди от минерални масла МОХ, тъй като нанасяте балсама директно върху устните си и завършвате с поглъщането му. Веднъж попаднали в организма, веществата от типа МОЛХ са заподозрени, че са потенциално канцерогенни. Номер 3. Пекарната на Lidl Зонеле Бейков излъчва мирис на току-що изпечен хляб, който ни привлича към следващата станция. Мирише като в традиционна занаячийска пекарна, но това е индустриална инсценировка. За да издържи замразеното тесто с месеци в складовете, се използват технологични ензими и емулгатори, и незе, които често дори не трябва да се декларират в списъка със съставките. Голям риск за здравето възниква при печене на изключително високи температури, процес, при който се образува акриламид. Колкото по-тъмно и по-хрупкаво е земелчето, толкова по-високо е нивото на замърсяване. Особено критични са баварските продукти, попарени с луга брецели и брецел земели. Ако разяждащата луга докосне ненамазаните с незалепващо покритие алуминиеви тави преди печене, този тежък метал може да се прехвърли в тестото. Алуминият се натрупва в организма и може да засегне нервната система и костите. Вие купувате ли си хляб редовно от пекарната на дискаунтъра или все още предпочитате традиционната пекарна? Пишете ни задължително вашите преживявания и притеснения в коментарите. В отиването до този пункт трябва да направим кратка пауза и да разберем системата зад тези неща. Независимо дали говорим за кисело мляко, козметика или хляб, проблемът не е само в една съставка, а в системата зад модела на дискаунтъра. За да поддържат изключително ниски цени въпреки нарастващите разходи за суровини, производителите трябва да съкращават от качеството в основата. Времето се заменя с екстремни температури, естествената грижа с евтин парафин, а автентичният вкус с сол и синтетични аромати. Това е чиста оптимизация за печалбата на корпорациите, а не за вашата биологична стойност.
Номер 4. Мляното месо и наденичките за скарамарките Грилмайстер родна консерва Пико Кени показват продукт, който пристига почти ежедневно на масата на много семейства. Когато тарелка с месо струва по-малко от топка сладолед, вашето здраве плаща разликата. В лабораторните анализи бяха намерени многократно остатъци от въглеводороди от минерални масла МОШ в тези икономични местни продукти. Тези наситени съединения се натрупват в органите и в масната тъкан. Те често попадат в месото от опаковките или от смазочните материали на машините за обработка. Освен това, много наденички са напомпани с синтетични фосфати, за да останат плътни и сочни. Неорганичните фосфати преминават почти 100% в кръвта и представляват сериозна прева. Опасност, особено за хора с бъбречни или сърдечно-съдови заболявания. Номер 5. Играчките и материалите за рисуване Playtime ни отвеждат в една изключително чувствителна категория – детската стая. Цветните дървени играчки, комплектите за оцветяване и пластелинът привличат с непобедими цени. Въпреки това, тестовете за качество откриват многократно в комплектите за рисуване пластелина опасни консерванти и ароматни амини, които нямат място в детските ръце. Ако пластмасовите играчки или комплектите за рисуване имат силна химическа миризма, това е ясен сигнал за тревога от страна на организма. Усещали ли сте някога силна химическа миризма от нова играчка и чувствали ли сте се дискомфортно? Пишете ми в коментарите, ако сте преминали през това. Дискомфортно, по-добре спестете от количеството на подаръците, отколкото от безопасността на вашите деца. Номер 6. Соковете солевита ни водят с голяма жажда към кутиите на рафта. Плодовият сок звучи здравословно, но когато става въпрос за такъв, получен от концентрат, терминът естествен става много разтеглив. По време на процеса на дехидратация за глобален транспорт, естественият аромат се губи, трябва да бъде добавен по-късно, изкуствено, в фабриката. При проверки бяха открити също така остатъци от пестициди и патолин, токсин, произведен от плесен. Патолинът се появява, баваронтро, когато се обработват развалени плодове и показва липса на грижа при избора на суровината. Освен това, на сока му липсва фибристата структура на целия плод, което кара фруктозата да навлезе незабавно в кръвта. Номер 7. Кафето Беларом, ежедневният еликсир на много хора, най-накрая стига до нашата пазарска количка. Lidl обещава премиум удоволствие, но Stiftung Warentest показва тъмната страна на така нареченото бързо индустриално изпичане. Когато зърната кафе се пекат в огромни индустриални количества за рекордни времена и при изключително високи температури, се образуват токсични странични продукти, като акриламид и фуран. Занаятчийските пекарни дават на зърната необходимото време, за да намалят танините и да избегнат вредните вещества. При евтиното кафе преобладава натискът на времето. Към това се добавя и социалният компонент. Когато цяла опаковка кафе е изключително евтина, за фермерите в началото на веригата за доставки не остава почти нищо, за да оцелеят. Мислили ли сте си, че за толкова ниска цена на кафето се крият толкова много токсини и дефекти в качеството? Какво кафе попада сутрин във вашата чаша? Споделете любимите си опции подолу в коментарите. Номер 8. Естествената козметика CN Bio или CN Nature и студено пресованите сокове представляват светлите точки в асортимента и показват, че евтиното не винаги е лошо. В зоната за лична грижа линията CN Bio доказва, че може и без минерални масла. Тази сертифицирана натурална козметична линия редовно получава оценка отличен в специализираните тестове. Също така, при марката Солевита, студено пресованите сокове NFC от хладилния щанд предлагат много по-високо качество в сравнение с тези от концентрат в кутия. Така че си струва да погледнете по-внимателно. Видяхме целия спектър. От преработени колбаси и синтетична козметика до ежедневното кафе, червена нишка на индустриална оптимизация преминава през асортимента на дискаунтъра. Система на масовото производство няма да се промени от само себе си, докато печалбите остават високи. Но добрата новина е, че крайната сила е у нас, потребителите. Всяка пазарска количка е като глас за хранителните продукти, които искаме да виждаме в нашето общество. Когато планирате следващото си посещение в Lidl, използвайте тези 5 прости правила, като щит за защита на вашето здраве. Първо,
Прилагайте правилото за 5 съставки. Ако списъкът с съставките има повече от 5 реда или съдържа термини, които не можете да произнесете, оставете продукта на рафта. 2. Избирайте козметика от гамата CNBO и студено пресовани сокове. При козметиката предпочитайте гамата CNBO, а при соковете избирайте студено пресования вариант от хладилника. Малката разлика в цената ви предпазва от минерални масла и опасни токсини от плесен. 3. Доверете се на обонянието си. Ако играчките, цветните моливи или текстилът миришат силно на химикали, те нямат място в ръцете на вашите деца. 4. Не гледайте на продуктите High Protein като на автоматичен паспорт за здраве. Едно обикновено натурално кисело мляко, в което добавяте пресни плодове, винаги е по-чист и по-добър избор за вашата чревна флора. 5. Внимание към степента на изпичане в пекарната. Златисто, жълтите земели са безопасни, докато много прегорелите или много тъмните ръбове представляват повишен риск от акриламид. Коя група продукти или кой друг супермаркет трябва да анализираме следващия път? Пишете ни задължително в коментарите. Ако този разследващ анализ ви е бил полезен, абонирайте се за канала, натиснете камбанката и споделете това видео с приятелите и семейството си. Бъдете бдителни, внимавайте и пазете чинията си. Ще се видим в следващото видео. Правна забележка. Този репортаж е резултат от независима журналистическа документация, пазарни анализи и оценка на публично достъпни лабораторни резултати. Тестовете и оценките отразяват състоянието на пробите към момента на изследването. Този материал служи изключително за неутрално информиране на потребителите, журналистическо отражение. Той не представлява правна оценка на споменатите марки или производители.